Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Car for Sale Simulator. Все още за жалост, апдейтът не е пуснат, но ние продължаваме с играта. Така, преди да отворим и да започнем работа днес, ако желаете още на нея, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Този наш приятел отива да чисти колите. Нещо, което аз няма да допусна той да направи, защото ще ми открадне адски много експириенс. Пък на нас все още ни е необходим. Надявам се, като пуснат апдейта на играта, да добавят не само нови коли, ами и нови умения. Евентуално и нов работник. Така, ние съвсем след мъничко, на следващия ден, ще можем да отключим нещо. И най-вероятно ще бъде това замиянето. След това вече ще искаме и намаления в различните магазини. Имам неплатени сметки. Опа, чакайте, да не вадим алкохола. Не е хубаво така да започва работния ден. Трябва да платя 73 000? What the fuck? Добре, тази сметка определено изяде доста пари. Добре, че имам 4 милиона. Сега, ние днес май няма да продаваме коли. Имаме черният кошмар, супричката, която за момента ще я запазим. Тя е на 30 000 км, евентуално ако намерим някоя друга с по-хубави километри, тази ще я продадем. Нека запалим тази кола и да се хвърлим до състезанията. Интересно ми е дали има някой с стопалка да се състезава. Оле, виждам ванче, BMW и още едно BMW. Може би ще успеем да вземем пенсията на тази бабка. Нека я вземем. 1100 долара. Айде, бабо! Само да не получиш инфаркт, като настъпиш педала. А, what? Тя бабката се трансформира в мъж. И то млад мъж. Моля? Ама то наистина. Добре, добре. Доста интересно. Айде да го скъсаме. Плаща си на други хора да се състезават вместо нея. Остана в историята. Препарирах го направо. Ехо! Къде си братчето ми? Аз отирах на друга планета, докато той финишира. Мали, определено трябва да го направят малко по-трудно. Знаете ли какво? Дайте сега на следващото състезание. Ще гледам да съм горе-долу с неговите километри да завършим по едно и също време. Този ми изглежда като бате Хасанчо. Тук е за 900. Няма. Трудно се падат скъпи коли. Герите на картинката какви неща ни показват, а ние срещу какво състезаваме. Току-що сменили се човека? Да, сега пак стана... А, пак е същия. Те най-вероятно са направили едни и същи NPC-та. Айде бе, комши! Моли да видя как се казваш. Трудно. А, Роди. Айде сега ще вървим заедно с него. Той не знае да превключва. Вижте го! Какво става? Те са бъгнали системата за превключване. Той пича кара на... не на първа, той кара на половин скорост. Моля. Това беше най-бавно спечеленото състезание. На първа. Вау. Добре, определено са счупили нещо в тази игра. Това не трябва да работи така. Знаете ли на кой току-що май му бъгна? Стига де! Човек да не поиграе 5 минути. Айде 8, защото записът е от 8. Замина играта. All I need is your love tonight. Раз, два, три. Ами, рестартирах играта, взел ми е парите. Колегите състезатели ги няма. Което значи, че реално имаме направен сейф. Нека отскочим до градчето. Бъй, това беше на косъм. И да видим дали от тук не можем да изкараме някое скрито бижу. Защото никога не е възможно. Аз не знам дали мога да си разширя още магазина. Как ставаше това? От толкова време не съм пипал. Мале, той е колко яско зави. Тук имаме... щях да кажа Audi, но не е Audi, Шкода е. Нещо по-скъпичко. BMW. Че... Ви май няма да има. Тогава... Имам една идея. Отивам да подобрявам магазина ни. Този бункер ще е хубаво, ако в бъдеще мога да го направя нещо друго. Ще стигнахме пред офиса. Чакайте да го загасим. И да видим какво можем да направим и променим. Сядаме на компютъра. Това. Изглежда, че настрани повече май не мога да го разширявам. Лошо. Това е максимума. Добре, такъв случай. Какви прозорци сме използвали? Тук има и някакъв друг вид прозорци. Това няма да ми е много реалистично обаче. Я да го разкарам той. Тези са по-масивни. Ама, трябва да направим някаква промяна. Няма много декорации, само тези са. Знаете ли какво ще направим? Магазин по-интересен начин.
Сега това дали ще го преместя заедно с колата? Не. Това е чудно. Но имам страхотна идея. Какво ще стане, ако махна пода на тази? Няма да се потруши, нали? Да видим. What? Окей. Okay. Слагаме тук. Таванът сега отгоре трябва да го изгризем по абсолютно същия начин. Който аз вече забравих, разбира се. Мисля, че нещо такова беше. Окей, да. Супер е. И сега, тази вътрешната страна ще наредим ето такива малко тузарски прозорци. Да е по-готино. Ще направим входът за колите отзад някъде. Тук ще сложим една ето такава врата. Още такива прозорци. Това ще стане май изключително красиво. Просто да е в малко по-различна форма. Сега, това дали ще мога да го сложа тук? Мали, той едва се събра обаче. Даже не се събира. В такъв случай ще го сложим от лявата страна. Не очаквах тази табела да е толкова голяма, ама все пак текстът е доста дълъг. Което е, за което аз съм виновен по принцип. Сега, за да е малко по-различно като цяло, ще направим малки промени. Че да не е навсякъде еднакво. Аз на това моля да му сменя цвета. Айде де, да има малко по-различни прозорци. Проблем обаче с поставянето на някой местенца. Ей да му се не види. Мале къде го поставих. Тук не знам дали табелата не пречи, дайте да я преместя. Малко надолу. Този къде го дянах? What? Тук долу беше. Някъде друга да я поставих и по погрешка. Не, от табелата е бил проблема. Готово. Даже може би по-надолу, за да не закрива горната кола, че тя едва се вижда. Сега, тези ще ги дръпна максимално напред. Така. И всъщност максимално към вътрешната страна. За да може да стане малко по-така. Да има пространство за колите. Отива пък навън. И ще трябва да лепнем отпред да се гледа. Тук ще бъде някое бижу, като да речем това Порше. То взе, че се стъмни. Довършваме с тези прозорци. Играем Sims. Само че в Car for Sale Simulator. Ако беше по-малък офиса, доста по-лесно щеше да бъде. Поне имам неограничен бюджет с една дума и мога да си позволя да го вдигна колкото етажа си пожелая. Аз мисля да го направя от сорта на 5-6 етажа и да имам един етаж за Audi-та, един за BMW-та, нещо такова. И поради тази причина реших да започна с промяната на офиса. Само че аз си мислех, че докато правя тези промени, времето ще спре да тече. Ама уви, то не спира. Тук прозорци ли нямах, че го... Имам прозорци. Как поставих през него, не знам. Трябва да си оставя и място за асансьора. Който дали мога да го продължа на същото място? Сега ми стана интересно. Дайте да направим тази дупка. И мога да го продължа. Или пък не. Оу, оу. Да, отделене. Което значи, че този асансьор трябва да го сложа от другата страна. По някакъв начин. Какъвто и да е той. Аха, то до има кола. Тя стана белята. Ще се събере ли тук? Трябва да я разкарам първо. Отивам! А защо обаче в ляво ми изписва колите, които имам? Това преди имаш ли го? Че аз нещо не се сещам да е било така. Да ми седи на екрана толкова голям текст. Ще трябва и стълбище да направя. Абе, доста работа си отворих с това разширяване. Да видим сега това нещо. Не, не ще тук да се събере. А, чакайте малко! Абе, той си се е свързал. Изобщо не трябва да го мисля. Моя грешка. Давайте да го довършим и да не го мисля. Тук има някакви неравности обаче. Може би ги забелязвате. Даже дупки, бих казал. На това изобщо няма да му слагам и таван. Защото ще го вдигам още. И само ще се занимавам после да бутам допълнително. Е, ама това е много счупено. Тук го поставя, ту не го поставя. Както си ги иска, си ги реди. Ей, сега тръгна доста бързо. И ние сме готови. Ето я дупката, която се образувала тук. Оп, готово, правих го. Красота. Махаме това и сме готови. Като със сигурност ще трябва да направим пренареждане обаче. Да викнем асансьорът. Аха, който не работи. Аз си знаех. Знаете ли какво ще направя? Просто ще махна и двата асансьора и ще поставя един изцяло нов. Ма не, този не си за додолу. Фак. Оле, аз го сложих на покрива. Как да си съсипеш нервичките за 2 минути? Ще бъде ли така добра играта да ми позволи да поставя? Поради някаква причина не ми позволява. Не ми позволява и да надградя този. Добре бе, хората с 3 етажни магазини, как си качват колите? Не ми казвайте, че току-що направих напълно безполезен третия етаж. Това май бък. Интересното е, че най-отгоре ми позволява. По някакви много странни начини. Добре да речем тук, ама... Вторият етаж е тук горе. Кой ще се качи тук горе? Никой. А! Гледайте къде се лови!
Мисля, че разбрах какъв е проблема. Плочките на горният етаж и на долният не съответстват. Че ние от тук качваме до тук нагоре ни трябва. Не знам, аз направо съм бесен. Без да се ядосваме. Ох, тук има стълби. Разбирам защо не става, но тук защо не става, не мога да разбера. Тук защо не става. Нека наредим плочки. Надявам се да са в една посока тези плочки. Разгеле! Открих Америка! Поставихме го! Добре. Много, много, много бъгава работа. Само дето това е от вътрешната страна. Доста гаден лего симулатор бих казал. Няма да се лъжем. И ето това можем да го преместим така, за да освободим пространство там да се минава. Този кош го сложим тук. Това тук, то така или иначе не работи. Отзад слагаме пъти. Опа, нещо не ги оцелих. Ето така. И сме готови. Като това защо не се отваря? Това е просто панел. Защо седи при вратите? Добре, значи можем да си го доукрасим още. Но ще бъде друг път. Отворено е, нека се качим сега и да видим как ще измъкнем Поршето от въздуха. Аз не мога да го измъкна. Ето така. Пуснахме му кукичка. Тук горе е пълен качамак, имаме дупка. Не съм я видял тази дупка. Нека набързо оправим и това само. Така, трябва да е тук. Тези са така. Това от този етаж идва на горният, защото ще стане не четвърде претъпкано. И е време да си лягаме, да спим. Маля бе, ама ние наистина не малко пари изхарчихме между другото. Ох, 180 000 за ремонт. Аз мисля, че най-много пари сме изгубили в асансьора. Не знам колко струва, ама така ми намирисвам. Добре, направо отиваме към кармаркета и да видим там какви коли ще срещнем днес. Виждам ретрота. Супра с щети по нея и на доста километри. Бих могъл да я купя. Така, за 44 000. Айде, благодаря, че ми я даде. Отиваш при майстора. Охо, имаме ламбо. Дали бе? Красота, красота. Доста пари ще изхарчим. 365 дали ще радеш? Я. Лата, ма тя даде наистина. Това не го очаквах. Имаш ли щети? Имаш. Айде ти при майстора. Имаме Тесла, не гледаме. Тук със сигурност участваме. Евентуално за 340 000 бих я взел. И за повече де, но... Абе, те се навиват на доста скандални суми. Вдигнахме и ниво между другото. Отключваме това. И ще се приберем с това бебче. Я гледайте само и номера, доста е готин. Мисля, че вече можем да си позволим да запазим и това нещо. Да си го имаме в колекцията. Ще му трябва една турбинка и нитро. NPC-тата по пътищата се движат по-бързо от състезателите. Това не е реално. Мале, майстори, майстори, имате доста работа обаче. Няма да се лъжем. Бая коли съм ви докарал. Дайте да поизмием. Ле, колко бързо се мие вече. Арай, служи тук каквото можеш. Един рейсинг кит, турбо и това. Страхотно. И само трябва да я хвърля тук на тези. Да я поуправят. И останалите две. Айде. Или за... За една врата 11 000, братчето ми. Ти ме съсипа направо. Разори ме, разбираш ли? Жената, децата, котката, кучето, какво ще дадат? Има и малко милост и ние сме хора. Паси вратата. Направо ми удра кожата. Готови са, почистени са, чакаме да свършат. Този е готов. Има си хаси да не е. 5 минути работа по нея. Палим. Тази с румънски номер ли е? Да. Отпред дори няма номер. Пребоядисване. Айде майсторе, кажи, има ли нещо за пребоядисване? Колко пари изхарчих по тази кола. Но е бижу. Доста готина еросмица си взех. Единствено трябва да гледам сега да е на по-малко километри. Няма да видим тази има ли нужда от боядисване. Има, разбира се. Не знам къде. Получих ачивмент за 50 боядисани коли. Този още бачка по супрата. Ще продадем една от суприте, които имаме. 33 000. Ох. Аз заболя. И дайте да турингуваме аудито. Третият етаж. Той ще бъде ауди етажът. Е, пич, ако се бях ударил, щях да те осъдя, после обещавам ти. Готов е той с супрата и нея трябва да я закараме на тунинг, между другото. Въй как спя, не питайте, 83 долара, чудно. Трябва да си нема работник, който да прави тези неща, които правя в момента, че трудно се смогва. Айде, пич, моля ти се, не ми взимай скъпо. Рейсинг кита ми е безплатен, не мога да повярвам. Окей, дайте сега да я качим до третият етаж. Е, тук малко из... Калищата ще покараме, но няма проблем. Общината не ми позволява да асфалтирам. Добре, добре. Супер го измислих. Вдигаме нагоре.
Не се качвайте в колата, докато се движи в асансьора. Ме сега този трябва да направя и стълби, защото ако тръгна да я продавам, клиентите няма да могат да се качат догоре. Айде, на високо сме вече. Чувствам се като в Ню Йорк. Само ако и тези се въртяха, щеше да е супер по принцип. Ама уви, малко е бъгава работата, гледайте сега. Централно напред спря. Айде с това надолу. Тук с стълбите ще сляза. А тук можем да подредим обаче този етаж, че е малко леш. Аз, ако не се лъжа, обаче сега освободих едно място. А не, имаме до... Всъщност нямаме. Едната кола трябва да я разкарам. Може би ще бъде ето тази там или трябва да измисля как да ги подредя. Понеже Поршето трябва да бъде по средата. Тая кола няма душа. Може би тази ще продадем. Тя назадна не може да тръгне. Не успя да изкачи това малко баирче. Представяте ли си? Това надолу. Тази супра беше на 8... Тази супра на 30 000. Това дори не знам какво е. Ние се напълнихме с коли. Тази е на 80. Добре, тази я продаваме. Ние на нея трябваше да правим тунинг обаче. Има турбинка, има и нитро. Тя може да има всичко. Не, само рейсинг кит няма. И ето това. Пускаме я за продажба. Като дори мога да я оставя ето тук сега, защото чак да я вкарвам в магазина, много занимавка ще стане. Тук отвънка ще я плоснем. Сега да не объркаме. Че вече толкова много коли. Ето и снимката. За 103 000 мога да я пусна. Доста интересна сума. Теп, чакай да те паркирам по този начин. Аз забравих вече какво направих на тази кола. Забравих да я заредя обаче. Живи и здрави. Правихме ли ти тунинг? Май да. Това чудо ще го плоснем. Това чудо ще го паркираме ето тук най-отпред. Въпреки че и то се води ретро, знаете ли, може всъщност Поршето да го оставя на този етаж. А пък горе да си паркирам бараката отпред и да си останат по-старите ретро коли там. Говчето майка ще го паркирам до офиса. То си е компактно. Нека вкараме това. Ще е хубаво да си отворя офиса, разбира се, ако искам да продам някоя кола. И аз сега какво направих? Коли са тук? Май. Да, всички са тук. Да е по-красиво, две ретро топалки коли най-отпред. Тази е малко мръсничка обаче. Забелязах го и си викам защо. От тя и за пребоядисване обаче. Тази врата е различна. Не знам къде съм гледал. 75 000 от този и от дамата имаме... Колко? Съм... Директно за 100 000 би се навила според мен. Може би. Добре. Не мина пазарлъка. Добре, да 95 000. Айде. Ходи си на 95. Готови сме. То дойде още една жена, ама нищо. Audi RR is out of reach. Е, как е out of reach? Той е горе. Магазина ни е. Доста интересно. Пак казвам, играта ври и кипи от бъгове. Това го паркираме малко по-така. Да ли бидим две аеросмици? Нещо да съм забравил. RR. То ще да го покаже долу. Ставим този камион. Ето тук. Въй, това назад не върви. Аз трябва с тези коли да ходя на състезания, ми се струва. Може да ми е по-трудно. И е време да приключим този ден. Ще сме на доста загуби, защото купих две наистина много скъпи коли. Добре. По-интересен е магазинът сега. Харесва ми. Къде беше спирката? Предполагам на следващия ден ще имаме аукцион. Айде да лягаме да спим. Може би ако на аудито сложа онова кръгчето отдолу. Не помня дали имаше горе, мама имаше. Ще се оправи този проблем, но живи и здрави. Просто ще е по-досадно за вас. Въпреки че текстът не е толкова голям. Дайте сега да изчистим абсолютно всяка една кола. Мале! Тя тази е станала кафява. Почваме от 58 experience. Да видим с колко ще завършим. То пише out of reach, защото няма стълби нагоре. Не е бък от играта. Аз мога да се кача с асансьора, ама пича не може да се качи по него. Той само по стълбите може да ходи. Пича обича да прави кардио. Така, изчистих всички коли без аудито. И вече съм на 136 experience. Качвам се да почистя и него. И отиваме на аукцион. Това е малко досадно, между другото, че дори когато са вътре трябва да ги чистиш. Защото реално няма откъде толкова да се нацапат, ама живи и здрави. Дайте да поставим едни стълби и тук. Само трябва да затворим. Букуците отвън не си е събрал, ама и че колите вътре да оправи. Това трябва да бъде изтрито. И вече текстът out of reach се разкара. Пич, защо не събираш буклука? Аз и трябва да му чистя. Може би ще каже, че кочето му е далеч. Дайте ще му го изкарам ето тук. Само да не си изчистил. Директно те уволнявам. А сега отивам да се позабавлявам и да изхарча някой лев. Купуваме си билетче. И заставаме редом с пенсионерите. Айде започваме. Първата кола.
не ни интересува. Втората кола. Dodge Charger. Ах, не е нещо скандално. Оу, ретро автомобил, само че ние вече нямаме място. Оо, последната е BMW 5-та серия от 88-а. И мисля, че тук тази кола ще пасне перфектно към нашата BMW колекция. Като смятам да започна от сега. Просто ще трябва да го наредя до Аудито, докато не вдигнем четвъртият етаж. Айде де, ще си играем с стотинки. Готово, взей го. Изглежда доста добре. Напомня ми на Е30-ката. Гледайте, гледайте. Оле, той отвътре е доста изпипано. Мале, мале. Погледнете само. Къде е звукът? Като съм отвътре не се чува. Но отвън се чува перфектно. Оу, има сажди обаче отзад. Има, има. Доста сажди има. Има и гюрук отгоре. Добре. Аз не проверих обаче дали не трябва да му правя ремонт нещо преди това. А, не трябва. Супер, всичко му е точно. Тунинг и да му направи, да не му направя. Нито ще го карам, нито нищо. Отива в колекцията просто. Така че дайте да го качим нагоре. Джантите можем да му сменим малко по-натам, защото тези нещо изобщо не ми харесват. Мале, за малко щях да го ударя нагоре. И ето, там ще го паркирам. Няма да е на такъв кръг. Мисля, че ще се вижда. Вижда се, да. Фаровете се виждат и част от купето. Добре. Айде с тебе сега да отидем на още състезания. Сериозно ли на състезанията има само един човек и то този? Този! С тази кола. Ай, пак ще се състезаваме на първа. Какво се случва? Не стига, че ги направиха адски лесни. Пък и колите, срещу които се пускам, ще ги скъсам назадна. Айде бе, пич, запали! Той не може да тръгне. Ехо. Добре, сети се да тръгне. Почваме ли? Направо ще го скъсам, не мога да се занимавам да го чакам. Да финиширам по-бързо и това е. Той дори не е на половината на състезанието. Пак 20 секунди. Той завърши за 16, моля? Това нещо е по-бързо от онези бързите коли, вау. Бих го приел лично, ако бях фен на останалите марки. Не казвам, че няма коли, които ме кефят от там, но просто скандално. Ще мина ли от тук? Не си правете такива експерименти. Не минах. Това е седно в GTA на състезанията. Този от чувала извади чувал. Браво бе, магиосник. Перфектен си. Айде ни отиваме да спим днес по-рано, защото си свършихме работата. Така, лягаме. Днес имаме печалба. Продарох ли нещо днес? Не разбирам. Аз бъгнах тотално. Не продарох ли само една кола за 100 000? Е, 300. Оле, има аукцион чак в 4. Можем да спим в офиса. И да събираме експириенс. Търкане на калници. Колко? 205 стана. По принцип на 2 дни в играта, ако имам още една или две коли, ще вдигам по ниво. О, този иска да ме изпревари, да ми вземе работата. Няма да ти позволя, братле. Аз даже купих и кола, ма тя беше ефтина, да, ама нищо, все пак, купил съм. Как бях на толкова много печалба? Пак ви казвам, тази игра изисква адски много време. И аз забравям какво съм правил. Ама толкова с голяма печалба да получа и да не помня за нея, малко ми е странно. Оле, тук не мога да се кача. Удрям си главата в това. Супер. Аз чудех на долният етаж, защо съм го махнал. Готово. Нищо, живи и здрави, то ще изчисти колите горе. И всъщност не, горе-долу по около 100 XP на ден, което значи 4 дни. Не е било толкова добре положението. А ние сега с тази счупена кола се връщаме към състезанията. Разбира се, ако имаме достоен опонент. Ако няма, изобщо няма да се занимавам. Голф? Не, ех, няма да се занимавам. Отивам към града в такъв случай. Да видим дали там няма да изскочи някоя интересна кола. Мале, как се промуших. Трябва да скоча разкокчето. Ей, сега само да пообиколим. Ретро, ама старо. За малко ще я откъсна този стълб. Няма, няма. Тези хора дори нямат коли. Тупра. Не, мерси, вече продадох една такава. То днес не сме ли продали само супрата? Айде! Газ! Към скокчето! Деца, не правете това. Аз съм скачал такива скокчета с колела. Не са завършвали добре. Сега с колата също не завършиха добре. Адски много щети. Направо замина. 9000. Ауч. Тичаме към аукциона. Тази игра... По-малко работа и много пари. Играта с магазина много работа и малко. Там не ми остава време да дишам. А тук се чудя само къде да си легна да поспя. Да започваме. NG5. Колата, която никога няма да запомня точната и марка. Нека си остане така. После. Хау. Chevrolet. По-скоро Retrolet.
Пак имаме кола, която не ни интересува. Хайде, молим се следващата да има поне едни 100 000. Така. Ууу, красота! Същото Ламбо. На 6 000 км. Или ще го продадем, или ще го запазим и ще продадем предното. Но ще направим пари. Най-после. Оставете ми го. Ще си бия с ноки и зъби. Въй, тези ще го качат до половин милион почти. Я да видим предното на колко километра е. Охо, добре, продаваме предното, то е на доста повече. Това ще си го оставим за нас. С турска регистрация. Хайде бързо на ремонт и малко тунинг. Тук съм склонен да си го пребояди съм в... Оу, той да не е с дрифтерски. Казвам, че съм склонен да си го пребояди съм в цвят по мой избор. Искаш ли да изкъпя? Тръгна да се чува звука на почистването между другото. Има нужда от баня този работник. Пича, не знам от кога не се е прибирал. Това е 67-ми ден в играта. Той не е мръднал от тук. Предполагам колко много вони. Ох, чак алергията ме хвана от него. Няма никакъв кит. Странно. Ай, сега да видим колко хиляди ще се изразим за боя. Направо не ми се мисли. Какъв цвят да я направим? На тези мотива чисто бяло. Черното не ходи. Абе, то защо? Толкова малко цветове ли има? Какво става? Защо не мога да го направя червено? Това е реално истинският цвят. Окей, добре. Нека си остане тогава такава. Да ня пипаме. По-необичайен цвят, но няма проблеми. Опа, да пуснем фаровете. Не трябва ли фаровете да се вдигат или са така? Интересно. Карваме вътре. Щях да изтърва завоя за една бройка. И на следващия ден ще продадем другата. Айде, всичко е точно. Отиваме да спим. И... Маля щеше да ме блъсне кола. Да продадем... Това Ламбо. Преди това да се случи обаче, да нафармим експириенс, разбира се. Уху, вдигнахме ниво. Чудно, чудно. Така. Само, че това ниво не може да ни помогне по никакъв начин, защото за следващите по-важни стъпки ни трябват по цели две точки. Както и да е, да снимаме Ламбото. Штрак. И да видим колко пари можем да му вземем. Обзалагам се на около 500 000. Снимката. Ламбо. Охо! 800! Мале, мале, ама една секунда. Трябва да съм сигурен, че е заредено догоре и че няма никакви проблеми. Да, окей. Всичко е точно. Пускаме го и да му вземем много, много пари. Опаля. Така. През това време ще отскоча до маркета да видим там какво ще можем да открием. Добър ден. Какво имаме тук? Разбира се, Супра. Оу, оу. Ще играем, ще играем. Тук има много щети между друго. 380 000 може би. Най-вероятно няма да се навие, но аз да пробвам. Оу, оу. Тя се нави! Тя се нави! Отивай на ремонт. 90 000 км. Добре, и това ще го продадем. За 135 000. Добре. Купихме си още една перфектна кола. Имаме и клиент. Ще изкараме кеш. Ще върнем до 3 милиона. Той ще се откаже нашия, докато дойдем. Една секунда! Охо! Бай, Ване, здравей! Какви пари даваш? Айде да те няма веднага. Той пич се прави някакви бавки с мене. Я да видя само нашето Порше. Аудито ни е на 136 000. Значи трябва да продадем него. Да, а Поршето със сигурност другото продаваме. Добре, сега ще правим работата. Не се притеснявайте. Само да продадем това. Това е нещо друго. 630 000 бих му казал на този сладур. Айде, умете се. 3 милиона. Аз да пусна аудито да се продава, защото това, което купих е на доста по-малко километри. Оле, това е било и с ужасни джанти. Не знам как съм го избрал такова и не съм му ги сменил. Сега ще се погрижим.
Така. R8. Цена от 791 000, само че гориво нямаме. А така. Клиента ни да е щастлив от първият си ден. Направо 800 му пиша, не мога да се занимавам. Така или иначе не можем да я продадем за повече пари. Уху! Така. И сега отиваме да докараме онова там Порше и другото Ауди. Здравейте, майстори! Захващайте се за работа! Въй! Стабилно! Много стабилно! 40 палки! И е тежко за пребоядисване, нови джанти. Абе... И от Италия! Мале, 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 мале. Това са го съсипали със сигурност. Уху, аз докато се кача до най-горният етаж, той клиента ще си тръгне. Аха, той не се е качил още. Милия! Я да видим колко би ми дал. Нещо си отцапам, брато. Аз съм дал... Добре си по принцип. Бих те качил до 680 000. Сделка или не? Сделка. Добре, супер. Вече колко по-бързо ги смятам само. Добре, този още работи по нашата кола. Порошето няма какво да го мисля. Направо го вземам. Вади страшен външен вид с регистрация от Калифорния. Цвета, всичко му е 10 от 10. Нашето само трябва да го пребоядисаме малко, че едната врата... Така, леко цветът и куца. Ай, пусти ми фаровете, мале, мале. Едно такова не бих отказал като подарък. Наистина. Изключително красива кола. Айде, тук ще те паркирам. До другото. Ти направим една бърза фотосесия. И мога да ти взема 270 000. Аз не помня колко дарох за него, 150 или нещо такова. Сега е време да оправим и нашото Ауди. Така малко поднесе. Моля ти се, не ме друсай много. Въй, до сега съм набил 50 000 по тая кола. Това не знам дали си... Дано сме на хубав профит от другото Ауди, че... Айде да видим сега тук какво можем да му сложим. Така... да му свалим окачването. Да сменим този номер, защото... Не е добре положението. И да му сложим някакви газарски джантички. Това е като за BMW по-скоро. What? Това не отговаря. Не е тази джанта по принцип. Вау. Еми ето тези по принцип. Ги има на Аудита, подобни. Така че нека ги сложим. Страшен външен вид, вади. Ай, тук ще я паркирам. После ще я качвам. А, аз те репортнах през прозореца. Съм дукчето Каспар. Така. Здравей! 170 000. Съм дал 130. Много малко. Аз съм забравил да я заредя между другото. 188. Дай ми 200, братле, и е твоя. Добре. Изобщо няма да гледам другата жена, понеже той чу какво му казах. Качвам ти до 245 и я взимаш. Всички сме доволни. А. Добре, до 240 тогава. Аре, брате, моля ти се. Знам, че ги имаш парите. А, така. Добър човек. Еми, супер. Отново сме на близо 4 милиона. Само, че разполагаме с един етаж повече. И доста супер коли в нашия гараж. Та хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.